София днес е мръсна. Нашия град е един мръсен град. И не само ние сме един мръсен град, но и разхвърляхме боклуците си из цялата страна. А решението е просто. Построяването на екологично депо, построяването на завод за преработка на отпадъци е нещо, което в цял свят и всички големи градове имат проблем с отпадъците, се случва за 2 години. И в мой мандат за 2 години ще има и завод или заводи за преработка на отпадъци, и депо или депа екологично чисти за отпадъци. Освен това, ще бъдат премахнати скандалните 1000 и повече от 1000 незаконни сметища в София. Но проблема не са само боклуците и отпадъците. Проблема не е само извозването и събирането на отпадъците, което също ще бъде решено. Защото до година София ще има договори за извозване и за събиране на отпадъци, които нямат нищо общо с съществуващите. Това ще се извършва качествено и по-евтино. Освен боклуците, замърсяването и на въздуха, и на водата, и от шум, и визуално замърсяване има. Скандално е, че децата ни и ние дишаме днешния въздух на София. Кремиковци трябва да спре да ни залива с мръсен въздух. И това ще стане. Защото има закони и норми, които те просто трябва да спазват. Същото се отнася и за многобройните предприятия в района на София. Ще ги санкционираме строго и ще бъдем безкомпромисни с тях. По отношение на рекламата в София, ще направим това, което пак много европейски градове са направили. Където има ясно ограничени и елегантни места за поставяне на реклама. А тези, които поставят плакати или афишчета на нерегламентирани места, ще бъдат също строго санкционирани. Градът ни ще стане чист. С ваша помощ, след 4 години, ще върнем свежестта на нашия град.